хора трябва да бъдат увъзмездени за тази система. Говорим за такова увъзмездяване. Следващото, което истинската корупция, къде е генерирана. Да речем, на тая маса не хората, които се спечели сега и да речем една фирма общинска, тя да си разделя поклон. И процентно една фирма, тя да се казва, значи едната фирма, аз играл от фирма, едната пак по един от другите. Утре има обществена поръчка. Е така. Примерно ремонт на училища, на пътища, на купуване, трамваи, влакове, няма значение.